Пандемията направи работата от вкъщи неразделна част от бизнеса у нас. Това показва анкета на Стопанската камара и Асоциацията за управление на хора сред 180 дружества. Преди първия локдаун от вкъщи са работили 28% от хората, и то главно в IT сферата. Двойно повече са работодателите, въвели изцяло дистанционна форма след въвеждане на ограниченията. А половината от тях ще продължат тези практики и след мерките. Най-често във фирмите работят дистанционно администрацията, ръководството и маркетинговите отдели, следвани от счетоводителите и IT-специалистите. Още по темата от Натанаил Раичков. Пандемията не само изненада българския бизнес, но и го затвори вкъщи. Всичко се промени за една нощ, от работа в офис до изцяло дигитални процеси. Юлиан Софрониев е собственик на 4 компании, 3 в застрахователната сфера. Заради ограниченията въвежда метода 50/50. Екипите са ни разделени, половината работят вкъщи, половината работят в офиса, което се отразява прекрасно на бизнеса. Не страдаме, няма проблем, няма загуба на бизнес, удобно е за колегите, удобно е за нашите клиенти. Всяка трета компания е имала проблем да регламентира дистанционния работен процес и да осигури техника на служителите си, следват липсата на контрол и осигуряването на безопасни условия на труд. Имат ли пространство вкъщи? Въобще могат ли да приводят някаква част от своя дом или квартира в работно място, което да отговаря на ергономия, на изисквания за осветяване, за проветряемост? Появиха се твърдения, че работниците работят повече. Появиха се въпроси дали имат право на отпуска, дали имат право на обедна почивка. Но има и много плюсове за работодателите. По-малко режийни разходи, например. Не така стоят нещата обаче при четвъртата фирма на Юлиан, макар да е една от най-високотехнологичните у нас. Там работиме с развойна дейност, имаме project manager и много обекти. Възможността там екипа да работи от вкъщи граничи с невъзможното. Именно лошото екипно взаимодействие посочват най-много от компаниите като недостатък. 28% пък смятат, че вкъщи качеството намалява и не сме продуктивни. Но половината от анкетираните твърдят обратното – домашната среда помага. За BTV новините, Натанаил Раичков.